Време за анбоксинг на трите ни нови аромата. Започваме с Валентино Дона. Изключително женствен и елегантен аромат. В нотките ще усетите ирис, роза и ванилия, което го прави много лек и изискан. Подходящ е за есен и зима, но и за вечерни поводи. Вторият е Libre Intense, по-дълбоката и смела версия на Libre. Тук имаме лавандула, портокал цвят и ванилия, но много по-топло и плътно. Перфектна за студени месеци и вечер, ако обичате аромати с характер. Изключително издръжлив. На трето място, но не и по важност, е Miss Dior Blooming Bouquet. Свеж, флорален аромат с божур, роза и цитруси. Много подходящ за пролет и лято и за ежедневието. Както забелязахте, всеки аромат идва запечатан в оригиналната си опаковка, защото от ноте държим на качеството. Ако искате да изпробвате някой от ароматите, знаете къде да ни откриете.